Здравейте с новините по света и у нас. От днес маските стават задължителни на открити обществени места, но само там, където не може да се спазва дистанция от метър и половина. Изключения ще има за децата до 6 години. Без маски могат да са спортуващите, посетителите в заведения, както и водещите и гостуващите в телевизионни предавания. А днес данните за разпространение на коронавирус в страната показват, че още 1472 души са заразени с COVID при направени 8738 PCR теста. Това е 16,8% от общия брой изследвани за денонощието. В болница са настанени 1732 души, като 107 са в интензивни отделения. Излекуваните са 184, починали са 29 души. Испания стана първата страна от Евросъюза, отбелязала над 1 милион заразени от COVID-19. Заради ръста на новозаразени през последните няколко месеца, правителството в Мадрид въведе строги ограничения в опит да избегне претоварване на болниците. Смъртните случаи в Испания са вече близо 34 400. Депутатите са разделени по начините за справяне с ситуацията. Крайно дясната партия Вокс внесе вот на недоверие на премиера Педро Санчес, а централното правителство многократно влиза в сблъсък с регионалните власти по въпроса, кои са най-подходящите мерки срещу вируса. От полунощ Ирландия въвежда най-строгите мерки в страната, подобни на предприетите през пролета. Италия регистрира 15 200 новозаразени, най-голямо увеличение за ден от началото на пандемията. Кралското семейство в Нидерландия поднесе извинения за ваканция в чужбина, въпреки новите строги мерки на правителството за овладяване на заразата. Германският министър на здравеопазването Йен Спан се самоизолира, след като даде положителна проба за COVID-19. Тестовете на британската ваксина на AstraZeneca и Оксфордския университет ще продължат и след смъртта на доброволец в Бразилия. Според BBC, самият починал не е приел експерименталната ваксина. Директорът на американското разузнаване Джон Радклиф заяви, че Русия и Иран са се опитали да се намесят в предстоящите избори за президент в Съединените щати. Според Радклиф, Иран стои зад изпращането на заплашителни имейли с цел да предизвика социални вълнения и да навреди на президента Тръмп. Става дума за избиратели на демократите в най-малко 4 щата, включително Флорида и Пенсилвания, които били заплашени да гласуват за Доналд Тръмп. Съединените щати няма да оставят без последствия новите опити за чуждестранна намеса във вота, предупреди шефът на американското разузнаване. Системата за подаване на кислород в руския отсек на Международната космическа станция е изключена заради повреда. Нищо не застрашава сигурността на екипажа и на целия комплекс, отбелязва Роскосмос. Аварията на системата не е прецедент. През април 2010 поправката и продължи няколко дни. На самата станция има запаси от кислород, както и дублираща система в американския сектор. И за финал информация за някои от ограниченията по пътищата у нас. Днес от 8 до 18 часа има ремонт на виадукта при 18-я километър на магистрала Тракия. Карайте внимателно в участъка. Заради смяна на мантинела от 60-я до 64-я километър на магистрала Хемус е ограничено движението в изпреварващата лента. Още информация ще откриете на сайта ни, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Фейсбук. Останете, с денят започва след секунди и синоптичната прогноза с Павлета Терезийска.